Опа, подминах къщата на Киро. Кира, идем у вас. Здрасти. Кире, дек си. Кире, аре, отиваме до нощния парти клуб. Нощния парти клуб. Айде бе, пияница такава. Чакай да влеза в таксито. Уи! Виж, вече има купонджийки. Купон ли чух? Да, аз съм... Я ми отвори, бе. Къде аз ще влезам, бе? Отвори ми, бе. Мърдай се, бе. Мърдай, бе, мърдай. Но сега ще трябва да затвориш. Не знам как. Как ще отваря тука? Майки му деба. Те излизат. Защото са кучки. Излизайте. Не бе, стига, остиги. Кой иска да се поразкърши? Аз съм тук за да пия, не за да се кърша. Добре, бе, пияница така. Я не ми дай золти, като ти треснем една. А кой друг иска да се разкърши? Аз съм големият ти брат. Ай, ще танцувам 360 много скол танца. На моята музика, 360 много скоп музика. Трябва виж моите луди танци. Виж, вилиджерите ден, т.е. вещиците. Купунджи, как сте? Трябва виж моят танц. Гледам го, баци, гледам го. Много е млад. Наричам го Върталивко. О, аз наричам тоя. Познай. Кошо крилото, тролския танц, братски трол. Не бе, казва се познай. Гледай, а този го казвам с пинджици. It's time to fucking. Ето това е спинджица. Удреш хората докато се връткаш. Аз го мога. О, браво. Ти какво е? Диджейка ли искаш да си? Айде мърдай се. Мръдни се от тука, ма. Махайте се от брат ми, уе. Всички трот на бой да ги щупиме. Кой ми за пиенето, а? Ти ли ми за пиенето, ма? Да я убие! Да ми за пиенето, да гориш! Ще запаля вещица на купона, бе. Не бе, не пали купона, ще запали целият парти център. Не работи така, пали само тях. Ама с лъка ли, бе, баци? Да, бе. И така каже, бе, баци. Остига, не ми прави проблем. Време е да денсим! Та ма. Тя пияница, бе. Тя за пиенето е дошла, като тебе същата. Ойга, изчукай, бе, аз ще се обърна. Не, бе, мани, бе, вчера чуках, днеска не мисля. Тогава ти се обърни, аз ще я чукам. Добре. Сега и тука и пия, и въобще не ме е, бе. Даже на всичко отгоре изчуках въгъла. Сега ще идват при нея ми мармори. Какво, ма? Не я би, бе. Шо, бе? Тая е чиста курва. Да я убием. Добре, я. На размирици в тенско. Ще денсим и ще се бием. Не ни остана врагове. Майки им теба. Айде чисто на сутрин, бе, брат. Верно, бе, бац. Трябва да затваряме. Аз ще отивам вкъщи. До утре, Киро. Пак ли ще се видим с нощи, бе? Да, до вечер. Хайде.